Добър вечер, вие сте с новините на TVN. Започваме с по-важното от деня. Шофьор загина в катастрофа между два камиона. Русенци дишат най-мръсния въздух в България. Пред провал са изборите за ректор в Великотърновския университет. 30 години затвор, толкова получи Северин Красимиров за убийството на Вики. Той се призна за виновен и по този начин се отърва автоматично до животен затвор. След делото стана ясно и че решението ще бъде обжалвано от защитата на Красимиров. За семейството на Вики няма наказание, което да възмезди загубата им. За близките на една жена с отнет живот по такъв начин, колкото и години да са, винаги ще са малко. Ако ме питат дали е малко наказанието, да, струва ми се малко. Финала на вчерашното дело за пореден път показа, поне за мен, необходимостта от някои промени в наказателния и наказателно-процесуалния кодекс, в които да бъде записано, че извършителите на нарушения, които са подведени под отговорност за членове от кодекса, предвиждащ най-тежкото наказание, не могат да се възползват от предимствата по глава 27, т.е. съкратеното производство, което автоматично им намалява наказанието с една трета. Пледуарията си окръжният прокурор на Русе Георги Георгиев каза, че с или без самопризнанията на Северин. Те са имали достатъчно доказателства да го уличат и с нищо те не са допринесли на следствието. Със сигурност трябва да има законодателни промени и при особено тежки престъпления да няма привилегията, която предвижда съкратеното съдебно следствие. В случая привилегията, която ползва подсъдимия, е до някъде безсмислена и до някъде подарък за него. През 2009 година е бил приет член 369А в наказателно-процесуалния кодекс, при който не се е допускало съкратено съдебно следствие при тежки престъпления, като убийство, тежка телесна повреда и деяния след употреба на алкохол. Година по-късно Народното събрание го отменя. При престъпления, особено тежки престъпления, каквито са убийството, умишлената тежка телесна повреда, както и престъпления против половата неприкосновеност, съкратено съдебно следствие би следвало да се допуска със съгласието на прокуратурата, а когато е конституиран частен обвинител и със съгласието и на частния обвинител. По този начин би се съхранило принципа на справедливостта. Убийството на Вики потресе не само Русе, но и обществеността по целия свят. Днес, 6 месеца по-късно, хората не са съгласни с размера на наказанието. За такова деяние мисля, че трябва да се получи най-тежкото, предвиждано от закона, ако той е доживотен затвор без право на замяна. Трябва да се получи поне максималното или на втора. Трябваше до края на живота си, без никакво намаление. Какво като се е признал виновен? Три обвинения. И това е мнението на много хора, не само на мен. Вече тече 15-дневния срок, в който защитата може да обжалва присъдата пред апелативния съд в Велико Търново. 58-годишен русенец загина при катастрофа между два камиона край шуменското село Струйно. Инцидентът е станал рано сутринта и двата камиона са били с цистерни. За късмет са били празни. Катастрофата е станала около 5 часа сутринта на метри от разклона за село Развигорово. На завой се удрят две цистерни. Едната с варненска регистрация, другата с русенска. Двата автомобила пътуват един срещу друг. Самият инцидент възниква в участък от пътя, който е в завой, в дъга. Водача, който е на товарния автомобил русенския, навлиза в насрещното движение, удря косо другия товарен автомобил и в резултат на това почива 58-годишен човек. Водачът на втория камион също е пострадал и с фрактура на носа. Шофьорите с дълъг стаж и с отрицателни алкохолни проби. Не са карали с висока скорост, поне на място колегите, които са видяли, и са косо в насрещното движение. Добре, че за товарния автомобил другия нямало автомобил, защото той за изцяло в насрещното и за в канавката. Едното е газ, другото е бензин. И са празни, добре, че не са били пълни. Преди 15 дни на пътен възел Белокопитово край Шумен също загина водач на камион, който се блъсна в друга тежкотоварна машина. Акушер-гинеколог от АГ комплекса в Русе е осъден на пробация, защото е продавал зелени рецепти.
Той ще работи 3 години като ординатор в здравното заведение, без това време да му се признава за трудов стаж. Това е постановил състав на наказателно отделение на окръжния съд в Русе по отношение на доктор Петър Зарзаланов. Протоколът от заседанието е публикуван на сайта на съда. Наказанието е за това, че в продължение на 5 години от 2012 до 2017 година лекарят е подписал повече от 150 от така наречените зелени рецепти за лекарства, съдържащи наркотични вещества. Миналата година доктор Зарзаланов беше сред номинираните за лекар на годината от пациентите от Русенската болница. 16-годишен младеж е бил прибит в Добричка дискотека в ранните часове на 21 април. Според брат му, който го е придружавал, момчето е бито от охраната в заведението. В момента и двамата са настанени в Добричката неврохирургия под наблюдение. Инцидентът става след 2 часа, когато според 25-годишния Явор Чолаков, охранителите в дискотеката се нахвърлят съвсем непредизвикано върху брат му Димитър. И общо взето не можех да стигна до брат си, но виждах как го удрят в лицето. Цялото му лице е в кръв, уста, нос, всичко беше разкървено, той няма зъб. И след като приключиха с него, след като нали, той почна да губи свяст там, да пада, дойдоха и почнаха по мене също нещо. По думите му, докато двама охранители налагат брат му, други двама възпират Явор да се намеси. Побоят продължава и извън залата. След като го изнесохме, там е останалата част от охраната. Те вече тотално препречиха пътя. Вкараха го в туалетните и там вече пак имаше само разправа. Оттам, като излезе, вече наистина почти му се виждаше лицето от кръв. Непълнолетният Димитър е прият в спешно отделение около 3 часа сутринта с комоцио, съобщиха от Добричката болница. Брат му е с по-леки наранявания, но и двамата са хоспитализирани. Според техника в заведението е възникнал скандал между две компании. Обикарах цялата дискотека и видях абсолютно всичко. В смисъл, видях самата случка, която става и отидах да помагам на колегата ми. А той какво се опитваше да направи? Да ги разтърве. Но сте категоричен, че удари не е нанасал шамари? Не съм виждал такова нещо. Записите от видеокамерите са иззети от полицията, която води разследване под надзора на районна прокуратура. Към останалите теми. Русе е градът с най-мръсен въздух в България. Това сочи проучване на неправителствената организация РБГ. Замърсеният въздух връща русенци назад във времето, когато през 80-те години край Дунавския град беше обгазяван с хлор. Днес ситуацията е подобна, а исканията на хората остават същите – да дишат чист въздух. Русе, освен най-добрият град за живеене, е и градът с най-мръсен въздух в страната. Диша се много трудно. Неправо не се диша понякога. Да, има много повече ракови заболявания в Русе, отколкото в страната. И има много деца с заболявания на, примерно, бронхиална астма. Страшно много деца има, които развиват. И алергични реакции също. Замърсеният въздух се отразява здравословно на възрастни и деца. Ако сега се случва нещо, това ще са повече алергични реакции, възпаление, токсични бронхити или някакви пулмонити. Не е точно в сферата на онкологичните заболявания. Онкологичните заболявания, евентуално ако ще има и не се вземат някакви мерки, ще се появят след 10-15 години. Отклонение от нормата за фините прахови частици се допуска до 35 дни в рамките на една календарна година, а в Русе са констатирани над 2 пъти повече – 73. Не смятам, че Русе е един от градовете с най-мръсен въздух в България. В крайна сметка има статистически данни, които се оповестяват на специалните места за това. Завишените стойности на фини прахови частици 10 се наблюдават при неблагоприятни метеорологични условия, като за основна причина се сочат печките на твърдо гориво. Не е така, както в публичното пространство говорим за някакви големи замърсявания, химически или друг вид, а това идва от използването от нас, от гражданите на горивни инсталации, които горят такъв вид горива, които замърсяват въздуха, респективно околната среда. Организаторът на подписката за чист въздух в Русе продължава да настоява за провеждането на референдум. Много хора се опитват да спрат референдума, понеже се засегат големи икономически интереси. И много лесно русенци усещат нещата, защото качеството на живота е пропорционално на качеството на управниците.
Тъй, че нищо друго не може да се очаква. Толкова години никой не е решил проблемът с замърсяването на въздуха. Единствено русенци могат да го решат с своите действия. От месец май всички русенци ще имат възможност да се запознават в реално време с данните на показателите за атмосферния въздух, което ще става чрез система за мониторинг, създадена от Община Русе. Увеличава се цената на горивата. Очаква се тя да продължи да се повишава и по време на празниците. Последните данни от информационна платформа Fuelo притесниха шофьорите, че може да се върнат рекордните цени от миналата есен. Бензината А95 е поскъпнал със 7 стотинки от началото на месеца и с 25 стотинки от началото на годината. Въпреки че този месец дизелът падна с 2 стотинки, от 1 януари той се е качил с 15. Тенденция има и тя от последните няколко месеца е свързана с цените на петрола, които така са повлияни от няколко фактора. Тая тенденция ще продължи и следващите месеци. Нали, от края на май или от началото на май всъщност САЩ започва да налагат санкции срещу страните, които търгуват с Иран, което още повече ще натисне цените надолу. Юни месец се очаква новото решение на ОПЕК за намаляването на добивите. Така че за мен общо взето прогнозата е песимистична. Шофьори споделят, че увеличението е силно осезаемо и вече се отразява на бюджета им. Да, забелязвам, че обикновено така става. По празниците и идването на летния сезон. Забелязвам, че по това време се качват и не знам защо. Много добре ми се отразява, тъй като има много висока пенсия, 238 лева. Много ми е приятно, че се увеличават цените и много сме щастливи. Мисля, че не е свързано с тези празници, които са по-богати да бъдат малко по-богати, пък ние, които сме беднички, да бъдем малко по-бедни. Според собственици на бензиностанции, нивата на цените могат да бъдат задържани, единствено ако се предприемат мерки от страна на държавата. На първо място мога да кажа, че държавата може да свърши работата да урегулира пазара и да разбие, как да кажа, такива картелни споразумения. Държавата не може да разбере, че когато примерно намали ДДС-то на горивата на 10%, това ще се отрази на икономиката. Повече пари ще останат във фирмите, ще се направят повече инвестиции, хората ще пътят повече, икономическата активност се дигне, оттам данъците ще се компенсират. И все пак България за момента предлага едни от най-ниските цени на горива в Европа. Въпреки това потребителите смятат, че те са твърде високи спрямо жизнения стандарт в страната. Новините от света. 15 души загинаха, десетки са ранени след земетресение с магнитуд 6,1 на северния остров Лузон на Филипините. Малко след 10 часа и 30 минути местно време, нов мощен трус удари страната. Магнитудът му беше 6,4, а епицентърът е на остров Самар, около 600 км югоизточно от столицата. Най-тежко е пострадала провинция Пампания, северозападно от столицата Манила, а властите се опасяват, че десетки хора са затрупани под разрушенията. 20 души са спасени и са откарани в болница. Млад мъж беше изваден жив от развалините. Земетресението е усетено и в Манила, където по високите сгради са се люлели в продължение на няколко минути. 7 пътници са пострадали на международното летище край града, което е понесло щети. Спасителните екипи продължават да търсят изчезнали хора. На фона на техните усилия, броят на жертвите се увеличава. 45 деца са загинали при бомбените атентати в Шри-Ланка срещу християнски църкви и хотели. Терористичната групировка ИДИЛ е поела отговорност, но не е представила доказателства за смъртоносните атаки, при които загинаха над 320 души, а около 500 бяха ранени. Полицията е задържала и разпитва сирийски гражданин във връзка с тях. Появиха се и критики срещу властите, след като стана ясно, че са пренебрегнали информация за подготвени атентати в страната. Указ на президента Сирисена даде на силите за сигурност големи правомощия в издирването и арестите на заподозрени лица. В Шри-Ланка днес е ден на траур в памет на жертвите. Пред провал са изборите за нов ректор на Великотърновския университет. Вотът е насрочен за 10 юни, но най-вероятно няма да се проведе, тъй като студентският съвет все още не е излъчил необходимите 59 членове за общото събрание. Според ръководството на учебното заведение, зад проблемите в търновската Алма Матер стоят от ВМРО,
които правят всичко възможно за назначаване на служебен ректор. Случаят във Велико Търново е безпрецедентен. Според ръководството на университета, от студентския съвет искат да запазят старите си членове в общото събрание, но според закона те трябва да излъчат нови. Не могат да прехвърлят членството си в следващото общо събрание. Тяхно задължение е да проведат изборите, да организират и да проведат изборите и да изберат 59 души, които ще станат представители на студентите и докторантите в новото общо събрание. А от ръководството на университета бяха категорични, че целта е назначаване на служебен ректор, като зад действията на студентски съвет стои една от управляващите партии. Няма защо да примълчаваме факта, че всъщност политическата намеса е от страна на ВМРО. До края на юли е срокът, в който настоящият ректор ще има възможност да проведе легитимни избори. След това министърът на образованието трябва да назначи служебен, който пък ще има половин година на разположение да организира нов вод. Защото се надява, че с политическото участие на заместник-министъра Петър Николов да опитат да назначат служебен ректор и да продължат да раздават, така да се каже, парите на университета на една група фирми, които всички знаят с кого са свързани, но това вече е работа на прокуратурата, не е моя. Припомняме, че ректорът професор Бонджолов заплаши с уволнение основния си претендент за поста професор Венка Кутева. Зад нея застанаха голяма част от деканите на факултети, а студенти от общото събрание, които я подкрепят, се оказаха с прекратени права. Безкрайното увеличение на наказанията за нарушителите на пътя няма да доведе до намаляване на произшествията. Това е един от изводите на срещата за превенция на пътно-транспортния травматизъм, провела се днес в Русе. Основен организатор бе областният съвет на Българския червен кръст. Форумът в Русе очерта основни тенденции в причините за транспортния травматизъм и начините за справянето с него. С общо усилие да вземем с някакви изводи, предложения, така че полицията може да ги въведе в действие. Първо те ще се оформят, ще се обсъдят всички тези, които участват, ще добрят и ще бъдат насочени както към Народното събрание, така и към Министерски съвет, разбира се, съответно. Затова и тук е пристъпен на Агенцията за пътна безопасност, на Институт за пътна безопасност има представители, обществени гледа, има си начин, докато изедем с общо становище, тогава ще бъде изпатено. Не просто така инцидентно да стане и така натък, и да се потъни както в многото други форуми от този порядък. В дебатите бе изведена и ролята на неправителствения сектор за намаляване на катастрофите и анализ на ефективността на спасителната верига. Цифрите към настоящия момент, състоянието, жертвите, броя на пътно-транспортните произшествия и пострадалите е горе-долу каквото е било миналата година по това време. Надяваме се до края на годината да предприемем адекватни мерки, за да може да бъде наистина намален. Мерките са свързани с подобряване на инфраструктурата и най-вече с обезопасяването на инфраструктурата, инсталиране на адекватни, съвременни и отговарящи на съвременните изисквания ограничителни системи, успокояване на движението в населените места, за да се намали пътно-транспортния травматизъм в населените места, обезопасяване на крайпътни търговски обекти и непреодолими неподвижни препятствия в крайпътното пространство. А дали е необходимо новите шофьори да имат повече часове с инструктор? Да не забравяме, че шофирането е мисловна дейност, но то е въпрос на моторни умения. Тези неща, за да се постигнат, изискват различно време за различните хора. Личното ни мнение и това, за което ние настояваме, да има общо увеличение на часовете, но при възможност, т.е. по преценка на инструктора, ако той прецени, че на конкретния човек не му е необходимо да кара толкова много часове полигон или толкова много часове градско, да може да има такава гъвкавост. Очаква се скоро да бъде готова и картата на черните точки по пътищата на страната, коментира Малина Крумова. Занемарените повече от две десетилетия тенис кортове в градската градина на Шумен вече са обновени. Те бяха взети под наем от общината и частен инвеститор ги ремонтира. Срокът на договора е 10 години, след това община Шумен отново ще придобие спортното съоръжение. Около 205 000 лева са инвестирани в ремонта на двете игрища. Освен тях, реновирани са и съблекалните. Всяко едно игрище е за по три вида спорт. Това, което е зад нас, баскетбол, тенис и футбол. Другото игрище, съседното е за тенис, волейбол и футбол. Футбол и тенис на трева се играят, обаче баскетбол как се играе на тревата?
както се играе тенис. Няма проблем за това. Тя така е направена, че да може топката да отскача и нормално. Освен игрищата, фирмата получава и място за изграждане на заведение, както и правото да ползва 400 квадратни метра за разполагане на различни атракциони. Повече от 20 години това място беше превърнато в едно сметище. Успяхме чрез частен инвеститор да го превърнем, вече виждате в какво. Едно приятно място за децата на Шумен, едно приятно място за шуменци. Ползването на игрището е платено. Има различни цени за тенис и други спортове. Ние сме се договорили, когато има градски първенства, ще бъдат провеждани тук. Но за тренировки ние няма как да искаме от частния инвеститор, който виждате колко средства е вложил, да искаме безплатно да спортуват. А децата от ученическата спортна школа поиграха безплатно по време на посещението на кметския екип, който инспектира обекта. Още информация вижте от Криси Борисова и Уебзона. Добър вечер! Започват новините за аристократите и дипломатите. Шегувам се! Уебзона е за всички вас, любители на виртуалния свят. И като такива ще ви съобщя скорошното решение на Европейският парламент. Интернет-компаниите трябва да премахват терористичното съдържание в рамките на един час след получаване на заповед от властите, за да се борят с радикализацията и да допренесат за обществената сигурност. В регламента влизат всякакви материали – текст, изображения, звукозаписи, видеа, както и съдържание с насоки за произвеждане и използване на експлозиви, огнестрелни оръжия и други подобни. Компаниите, които системно и постоянно не спазват закона, могат да бъдат санкционирани с до 4% от глобалния си оборот. Не се налага обаче задължение за мониторинг на качено съдържание или за използване на автоматизирани инструменти. Преминавам към по-забавната част на технологиите. Изкуствен интелект превръща текст в анимация. Вече съществуват невронни мрежи, които създават оригинално видео по текстово описание. Системата не е съвършена, но ще помогне на творците да визуализират своите идеи. Така, например, може лесно да се изработват видеоклипове за обучение. Невронната мрежа се състои от няколко компонента. Модул за обработка на естествен език, модул за анализ на скриптове и модул, който генерира анимация. Целта не е изкуственият интелект да замени писатели и художници, а да направи работата им по-ефективна и по-малко досадна, защото превеждането на текст в анимация не е лесна задача. Не им е било лесно и на учените да открият бактерии, хранещи се с петрол. За изследванията си експертите използвали подводница, с която събирали проби от микробни общности в Марианската падина, достигаща дълбочина 11 км. Така намирали нова група разграждащи въглеродите бактерии, а сред източниците на въглероди са суровият петрол и природният газ. Въпросните микроорганизми консумирали съставки, подобни на онези в петрола, и след това ги използвали като гориво. Колко практично! Оказва се, че човечеството знае повече за Марс, отколкото за най-големите океански дълбини. Швейцарците обаче явно знаят много за кафето и са решили, че то вече не е жизнено важно за хората. Естествено, любителите на кофеина не са съгласни. Но швейцарското правителство се позовава на собствено проучване и слага край на задължителното складиране на кафени зърна. Заключението е, че кафето има ниско съдържание на калории и не допринася с необходимата хранителна стойност. Насажденията му са разположени на три континента, което означава, че събиране на реколта е възможно през цялата година. Швейцарският списък от задължителни продукти, с които страната се запасява в случай на извънредни ситуации, включва захар, ориз, олио за готвене и мазнини. Но преоценката им засяга кафето. Този списък датира още от двете световни войни, а наличието на резерви е инструмент за националното икономическо снабдяване. Питам се дали в списъка са включили и парфюмите, защото сега ще ви представя най-скъпият парфюм в света, струващ 1 милион и 295 хиляди долара. Той постави едновременно три Гинес рекорда –
Супер луксозният продукт е дело на дубайска парфюмерийна компания и уханието му е унисекс. Бутилката на продукта държи рекорд за най-много инкрустирани диаманти в нея – над 3571 и е върху пиедестал на колела, насочвана с дистанционно, което регулира височината и посоката на спрея. Тя също постави Гинес рекорд като най-голямата пусната на пазара с височина близо 2 метра. Вече зная какво искам за рождения си ден. Вие също знаете къде да прочетете още интересни и любопитни новини в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Въпреки блясъка и лукса, малка е ползата за очите, ако умът и сърцето са слепи. Затова се доверете на фината, но мощна енергия на добротата. Желая ви уханна вечер! С това емисията ни завършва. Вашите новини и видеоклипове може да изпращате на сайта ни tvn.bg. От мен лека вечер, останете с прогнозата за времето.